Аз съм Диана и съм от град Разград. По професия съм строителен инженер и вече 10 години съм преподавател по строителство в Лондон. А, от 2015 съм част от фолклора на ансамбъл България. Тогава започнах при Кристина Александрова, майката на Ивето. Тя водеше репетициите, докато Ивето беше в отпуска по майчество. И си спомням, че тогава групата за напреднали репетираха от 8:30 до 9:30 в четвъртък и играха Ритми в България. Един танц, който включва гралско хоро. Гралското хоро за мен като един начинаещ танцор тогава беше едно много сложно хоро. До момента, в който Биба един ден не ме дръпна на страна и каза: какво искаш да ти покажа? Аз казах кралско и след 10 на минути вече знаех основните стъпки. Да, благодаря ти, Бибе. Една от най-веселите случки, най-шарени преживявания беше преди 3-4 години, когато празнувахме рождения ден на Ани, някъде около 1 юни. Имаше тема на парчето или любими герои от детството, или любими герои от 90-те. Всеки дойде с някакъв различен костюм. Беше много интересни, имахме много интересни герои. И както се случва често по време на нашите партията, решихме, че трябва да си играем един от нашите танци. Супер Марио, герой на Джим Кери от Маската, героинята на Ума Турман от Криминале, Слаш, Доли Партън, фитнес инструкторка от 80-те години и естествено Пипи Дългото чорапче, рожденичката. Играхме картини от България. Това е един много весел спомен, много весел запис, който ще все още го има в нашия сайт. Фолклорен ансамбъл България е една група от едни много весели, шарени хора, които обичат да се забавляват, да танцуват и да учат нови неща. Ни пожелавам да сме все така позитивни, приятелски настроени под вещото ръководство на госпожата, естествено. Честита годишния! До следващите 10!